Здравейте, партньори! В това видео ще разберете как да изберете или да промените вашия доверен център. За целта вие трябва да сте регистриран партньор. След като влезете във вашия личен кабинет, изберете предпочитания от вас език, в нашия случай това е български език. След това избирате иконката с човече, която се намира отляво до избрания език, натискате върху нея, отваря ви се падащо меню и избирате доверен център за обслужване. Ако сте ново регистриран партньор, натискате върху синия бутон "Избери". В меню "Номер" изписвате 1111, след което натискате "Покажи". Отваря ви се информация за Център за обслужване 1111. Натискате "Направете доверен" и потвърждавате желанието си от показалия ви се прозорец, като натискате "ОК". Вие вече сте клиент на Център за обслужване номер 1 в света. Ако вече имате избран доверен център и желаете да го смените, нека да се върнем по същия път, за да видите как ще изглежда това. Отиваме в иконата с човече, натискаме върху нея, от падащото меню избираме доверен център и по този начин изглежда менюто, когато вече имаме избран доверен център. Ако желаем да го сменим, натискаме бутона "Отказът". Потвърждавате желанието си от показалия ви се прозорец, като натискате ОК. Натискате върху синия бутон "Избери". В меню "Номер" изписвате желания от вас център, в нашия случай това е 1111. Натискате "Покажи". Отваря ви се информация за доверения център. Натискате "Направете доверен" и потвърждавате желанието си от показалия ви се прозорец, като натискате ОК. Вие вече сте клиент на нашия център за обслужване. Информацията в това видео важи за избиране или промяна на всеки съществуващ център за обслужване, който вие искате да изберете и на който желаете да се доверите. Отговори на вашите въпроси може да намерите в останалите видеа или да се обърнете към вашият наставник. Благодарим ви, че сте клиент на Център за обслужване 1111.